там никой не живее. Баба ми е в София, защото там е много студено. Зимно време трябва да се носят дърва, въглища, глупости. Студено е, тръбите се замразяват. Отиваме, всичко изключено. Хладилник, печки, глупости. Наредо ми вика: Марто, дай да сложиме джина и бирата да се изстудят малко. Наред, чакай, трябва да включи хладилника да се загрее първо. Да се включи. Батиш. Колко различни теми, колко глупости. Добре, другите неща, които ще ви говоря, са за пиене. Значи аз горе-долу почнах за пиене, значи сега, да. Аз много се написи, човече. Петте степени на напиване. Първа степен, от 2 до 4, аз пия само бира. Не пия спиртен алкохол, защото ми действа на стомаха и хората около мен не им е приятно от този факт. Да. От 2 до 4 бири човек е разговорлив, контактен, острумен дори. Сега съм втора двулитрова и някакво шумен. Второ ниво, почваш вече да си доброжелателен, да си учтив, да си щедър, да си бъркаш и джобовете, ако имаш нещо в тях. Почваш да си уважаваш хората около теб и ги питаш дали те уважават. Третото ниво е приказлив и контактен втора част. В този момент става 4 часа през нощта, звъниш на бившата си приятелка и си мислиш, че тя е щастлива от това да те чуе. На здраве! Адски много се представя. Четвърто ниво, това са вече двуцифрени бири. Това са много... Спираш да им късаш етикетите дори, защото си сексуално незадоволен от трето ниво. Четвърто ниво, си невидим. Пето ниво, си безсмъртен. Дайте ми попълник или в лаптопа някъде, не знам. Много пуша и много кашлям. При минут съм. Значи аз обичам да говоря за нещата, които ми се случват всеки ден. Написал съм си ги на листи, защото просто не мога да запомня, защото много пия. Но... Миналата седмица ще да дарявам кръв. И чакайте само малко. Дайте за пак, чакайте. Миналата седмица отивам да дарявам кръв. И съм супер. Нищо ми няма. Влизам в кабинета, преглеждат ме. Не са ме съблицали. Преглеждат ме и всичко окей. И по това време нещо бях смешил 3 цигари преди това, защото имаш опашка, циганите чакат за по 400 лева искат циганите на входа на мястото, където се дарява. Чакат и ти искат 400 лева, за да ти дадат 450 мл. Аз влизам там на една приятелка майка и много зле, трябва да й даря, те взимат друга кръв, пък твоето отива в някаква банка и така. И влизам в кабинета, преглеждат ме. Много съм зле с техниките на микрофона. И... Прегледът почти е вече свършил, в смисъл вече ще дарявам кръв с пенчовки, това готов съм. Идват. Това идват пък. В смисъл седя си в кабинета, наистина, но там на кушетката и лекарката седи до мен и аз леко така отрити сега. Един път само. Момче, ти имаш бронхит, ти имаш туберкулоза, ти имаш 3 хепатита, Z, X и Y и там всичките. Но не може, това е риски за тебе и за човека, който... Отни си ми пръст. Но не може, това е... Няма как. И ми скъса, сложи ми листа там, дето го попълвах половин час. Сложи ми го в Шрёдер от костенурките нинча. Сложи го и край. И не дарих кръв. Разминах се с нормалното пликче с Кока-Кола и Сникерс и други неща, на които ще направя реклама.
Много тъпо така. Не дравайте кръв, ако пушите много цигари. Падам се, Мартин Янков. Чакай сега. Пауза, докато си сетя какво трябва да кажа сега. Значи, така. Не ходете не влизайте в кабинет на доктор на Чимик. Не влизайте в кабинет на доктор, ако в кабинета има саксии с умрели цветя. Просто не дейте да ходите там. Няма смисъл. Обаче все пак ако влезете, пак се връщаме на предишната сцена. Влизаш при доктора, почваш да кашляш крачки, фауна, от гърлото ти излизат. Ужас! Лекарят ти казва, много лошо кашляш, човече. Как бе, вчера цяла нощ кашлях, знаеш колко съм тренирал, бърто. Как ще ми кажеш, че лошо кашля? Здраве! Другия вариант. Нямаш пари за лекар. Лекарът ти казва, ще взимаш това лекарство 4 дни, по 2 пъти, другото лекарство ще взимаш 7 дни, по 8 пъти, през час и половина и 37 минути. Третото лекарство го взимай преди лягане, четвъртото го взимай сутрин. Сутрин, братле. Аз съм безработен, за какво ми говори? Мерси. Това не е важно, между другото, после трябва да гласуват. Това не е важно. Няма нужда да ми се смеете. Притеснявам се. Та лекарът ми казва, че взимаш това е за 2 седмици ще си окей. Бърто, аз за 14 дни на чайчето ще съм окей. И това е един друг момент, има приятели в скайп. Пишеше ми, Бърто, не съм зле, не мога да отвече, има парти, знам колко... Обещах ти да дойда, не мога да дойда, човек, много ми зле. Аре, пи фервекс, никой не казва фервекс. Всеки казва фервексчета. Все едно е, не знам, все едно е дъвка. Фервексчета. Чайче. Идват ти на гости, това е сложно, на свиждане идва у вас, кашляш пак, завършваме на кашлянето, кашляш, брато, и идва твоя приятел и те тупа. Ах, чай не може. Тупа, ама така с длан. Човече, какво ме тупаш с длан, човек? Сега ми казваш, споко ще се оправиш. Тук ме си много, брато, да се чуя, да ми се оттекне храчката от едната страна на гърлото, от другата страна. Нямам да... Трябва да те удари силно. Чай, че забрах цигарите, пушах цигара, говоря за цигари. Нямам запалка. Добре, сета. Имам запалка в другия ден. Аз съм острумен. Втори приятел ти идва на свиждане. Секунда. Прощавай. Стигане! Бърдо, ще целиш стени в цигарата. Да пали в движение и да... Добре. Идва ти втори приятел на свиждане. Марто, имаш температура, бърдо. Не! Ръката ти е студена. Не знам за какво говоря въобще. Кашлицата, окей си, смисъл, аз си пуша с кеф. Човекът преди мен, Влади го каза. Вкусни са, готини са, след секс, след храна. След други алтернативи на секса. Не знам. Секса? Има за секс да си говорим. Има много хора в публиката и много жени. И двете, да, в смисъл, така малко. Ще сменя темата, защото не мога да продължа за лекарските терминологии вече. Не е секса, не е. Да, подобно на секса, слушай сега. Значи, много ме дразнат, брато. Малките продукти, които имат несъвършена система на разопаковане. Все се пунктира, от 90-те имаше една ножичка, един символ на ножичка и един пунктир след ножичката. Много ме дразнат тия неща с... Не сте го доизмислили просто. Значи ти го разопаковаш паста за зъби, човече. Отваряш паста за зъби, оп! Беличко. Кисело мляко. Сметанка за кафе. Това са само... Леле, виждам се там на билборд.
Това са неща, които са измислени, за да те ебават после хората. Не, за да правят ебавки хората, след това свързани с евакуация. Твоя, евентуална. Как да им се оправдаеш? Няма начин просто. Перфектите ги казах, бирите ги казах, малките опаковки ги казах. Секса? Не, нямам повече за секс. Имам една последната история. Тя ми е такава ударния лав, човек. Направо. Значи, пътувам с влак към морето. По принцип пътувам на стоп, обаче като ме мързи и като нямам мацки, защото да пътувам на стоп, защото иначе не става. Гадно е. Не е яко. Особено като си двуметров, брадясъл, плешив. Аз в принцип не съм плешив, подстригвам се нарочно така, защото като се подстригвам и изписвам си името е така. Отивам с влак към Варна. Брате, отивам към Варна, там на един хубав фестивал, Варна, хубаво място. И отивам. И сега съм във влака, нощен влак. Много малко хора ме в купето, има... Мене ме има и още двама души. Заспивам, защото е шумно. Човек като пътува във влак си преспива от шума. Не искам да го имите на този звук, много е скучен. Преспивате. Шуми влака, спира на гара Плевен. Ти спиш, ти си мъртв. Теб шумът е приспал 3 часа до Плевен. И си заспал. И не чуваш нищо. В един момент, когато влака спре, ти си буден. Тишината те събужда. И човека на отсрещния ред, те са 8, вече са по 6 места в купе. Човека пита другия човек, дето е до него, те са двамата са заедно. Може ли тишина малко? Тишина. Вече направя сме. Аз вече се събуждам, вече съм яростен, мъки, проблем, мръсен. Имам още 4 часа до Варна, потом мъки. Той си тръпна цигарата. Направени сме, че я вече отвори прозорец. Аз отреви го пробва, той не може да се отваря, но сложи една 2-литрова, сложи. Провери се. През прозорец, виж на коя гара сме, моля се. Аз вече чувам комарите в купето, чувам всичко, чувам траканията от колената им, дето са 3 часа с стигане. Не мога да издържа. Кондуктора е в коридора между купетата. Влиза, рязко. Трак не е звука, ама това ми биде. Влиза. Какво казват кондукторите? Карти и билети. Комунизъм. Идва такъв. Аз вече съм буден. Няма как. Събуден съм, примирил съм се, че съм на Плевен и че в останалите 4 часа ще съм сам в това купе буден. Това е. Едно последно нещо ще ви кажа. Едно последно нещо. Защото не можах да... Свих си 4 цигари. Нямам време за тях. Ще ви кажа едно последно нещо. Никога не дейте да ви е срам от вас. Мене не ме е срам от вас. Мене не ме е срам. But